Искате ли да видите нещо интересно от кухнята на Lexon България? Производство на решетки от подцинкована ламарина за дренажни канали. Lexon е български производител на дренажни канали за отводняване и дренаж на дворове, паркинги, пред гаражи, алеи и индустриални обекти. Използваме подцинкована ламарина с дебелина 1,2 мм, което гарантира тяхната устойчивост на натоварване и ги прави приложими в много частни и индустриални обекти. Като подготвим ролката с ламарина и я поставим на машината, лентата преминава през 6 автоматични щанца. Прецизното поставяне е важно за работата на машината. Следват няколко настройки и процесът може да започне. Ламарината преминава през няколко етапа на обработка, докато достигне крайната си форма на решетка. Останете за час-две, където ще научите повече.